Отиваме. Така. Ето отиваме в Стамбул. Чакай без пиво, гледаме. Така, чакайте. Помощ от влеченка. Скъвам. Абе, той ме пута, бе, ти не. Никола ме путаше буквално! Никола ме путаше буквално! Никола ме путаше! Да, защото ти ме путаше! Ти ме путаше! Сети! И да бъдете сега, да. Само е, да? Не бе, не. Селект. С кинчето съм. Сега? Сега, хора. Питко. Да. Коя колюза? Ето те евро, моля ли да ме добавите в Best Friends? Ето! Ето добавим ме в Best Friends. Не мога, нямам интернет, аз спали! Никой може да ми пусне интернет. Знам как, така хора. Мена. Сега сме в Brawl Stars. И... Да.